Дентални центрове Фармадент. Всички видове дентална помощ. Диагностика. Високотехнологични съвременни рентгени. Качествено лечение. Профилактика и естетика. При нас над 20 отлични специалисти ще се погрижат за вашата слънчева усмивка. Спешният ни кабинет на генерал Колев 8 работи 7 дни в седмицата от 8 до 0 часа. Овен. Внимавайте, защото сте отпаднали и лениви, а имате задължения. Ако сте зад волана, бъдете предпазливи. Още по обед проведете разговорите, свързани с инвестиции и допълнителни приходи. Телец. Привидната ви стабилност на работното място няма да попречи да имате неприятни срещи, които ще ви ядосат и ще съсипят деня ви. По-добре отложете планираните делови разговори, за да не проличи вашето раздразнение. Близнаци. В добро настроение сте, защото осъзнавате, че вашите колеги възприемат всичко казано от вас като нещо значимо. Очаквайте да получите мечтаното от вас предложение за делово пътуване в следващите дни. Рак. Намерете сили да завършите работата си до обед. Ще издигнете авторите си и ще изпитате очакваното удовлетворение. Възможно е да срещнете и нови приятели, които ще обогатят вашия живот. Лъв. От сутринта сте във властта на емоцията. Ако се налага да работите, си наложете спокойствие. Находчивост и трезва оценка на събитията ще ви позволи да се справите. Възможно е подобряване на финансовото състояние. Дева. Липсва ви самочувствие. Причината е в затруднени делови контакти и в липсата на късмет. Не допускайте конфликт в семейството да ви съсипе деня и вашето настроение. Бъдете добронамерени с хората от вашето обкръжение. Везни. На работното място ще се радвате на спокойствие. Отношенията с колегите и с близките ви хора са хармонични. Неочаквано ще ви изненадат с информация за финансови постъпления. Развитие на плановете си можете да очаквате в следващите дни. Скорпион. Отложете деловите срещи и разговори, ако не сте готови да наложите вашето мнение. Бъдете търпеливи и помогнете на ваш колега. Ще чуете неочаквана неприятна новина, но не се вживявайте. Стрелец. Денят ви обещава отлично самочувствие и спокойствие на работното място. Отношенията с вашите колеги са хармонични. Не допускайте неочакван спор да нажежи обстановката. Козерог. Пазете се от конфликти, които сте готови да разгорите сами. Хармонизирайте отношенията си. Съществува възможност за подобряване на материалното ви състояние. Водолей. Денят е идеален за провеждане на срещи и разговори, както и за нови делови запознанства. Справете се успешно със своите задачи, ако сте достатъчно отговорни и задълбочени. Риби. Днес се вижда краят на вашите проблеми. Направете промени в дома си. Не се колебайте при вземане на важни решения за бъдещите си проекти. Бъдете внимателни в своите действия. Дневният хороскоп е изготвен от Алена за зрителите на телевизия Черно море.